Добро утро от Испания, от плажа на Грау де Гандия. Малко искам да ви представя един, добре пак го казах, един малък спортен риболовен екип. Зета Георги Дългия, представям го. Снимачния екип Иван Павлето и Гошо Снапа. Поздрави от всички, ще ви представя за начало малко въдици макари 2015, които ще влязат във Фейсбука и в Ютуби. Започваме с Дайва Прът 2015 Круз Каст Екис, един от най-добрите. С макара Чимано 10 000. Продължаваме. Екип Версели Енигма Шуркастинг. Аксион 100-300 Прът Алта Гама. Макара Окума Рио Екис 3 XS60. Втора въдица Окума, извинявам се, Дайва Крос Каст Екис Суркастинг. Продължаваме. Макара Окума, много добра. Дистанция V2. Дистанция V2. Който не е запознат, може да влезне в Окума, сайта на Окума и да види за какво става въпрос. Да потърси детайли, данни и всичко по-нататък. Продължаваме. Версели италианското Ламборджини. Версели Енигма Аксион 100-300. Макара Йокосуна Японския самурай. Отлична изработка на японица. И стигаме до най-голямата Алта Гама. Стигаме до най-добрия прът, който имаме тук в нашия малък екип. И с наименованието на Тубертини. Най-доброто, приятели на риболова. Уверете се сами. Иван, снимачния екип, за момента се е взел със снимането, данните и фактите. Продължаваме. Макара Хели Тубертини, същата изработка. 2015 е всичко това. Уверете се сами с едно натискане на Enter в интернет. Днеска ще видим какво ще изкараме. Днеска може да видим с течение на времето, нали? И зависи от деня как ще продължи. Морето е доста бурно. Обаче ще се опитаме да направим един малък, обаче успешен риболов в Грау де Гандия, в Испания. Тук сме в покрайнините на Грау де Гандия на плажа. Ще се опитаме малко да потормозим някоя друга дорада, спарго. Може би ще опитаме да, ако поиска деня и да даде морето, някоя друга лубина. Фактите са много добри за лубина. Ами, уважаеми рибари, мога да ви представя. Отсреща се намира Колера, плажа на Колера, Херако, Череса и най-доброто место за риболов на дорада и лубина – Грау де Гандия. Това беше от нашия снимачен екип. Благодаря ви много, че ни гледахте нашия идеален и хубав клип.